Мале, какво става тук? Като планински кози сме. Пинок, че изчезне до вечера. Аз съм убеден. Няма какво да се обърка. Изгубихме се зверски много. Как ще се приберем? Нямам никаква идея. Дами и господа, клип номер 1. Пик-уик. Тренировка за Асеновградски боири. 50 км Омагьосната гора. Общо взето не сме подготвени изобщо. Тичаме 10 км на гребната, наравно, доста бавно и ще видим какво ще се случи. 20 км, Омагьосна, бавно. Ето, дами и господа, взехме си стартовите пакети. Той сме за Омагьосната гора. Да качим някой случайен скиор. Ето посрещането, както винаги закъсняваме. Аз бях първи. Ето скиора. Първи беше наистина. Любо, кажи здрасти за влога. Здрасти за влога. Отиваме към Пампорово. Ето го с стейките. Първия. Ей, как си ги изгънал, бе, бати професионалиста. Я покажи водата. Водата. Къде е водата? Водата ми е франчка. Просто една бутилка девин. Една минута преди старта. Не знаем как да си разпънем стеките. За една идея по-късно, защото... Последни съвети от българския Дейвид Гогинс. Вие какво би казали за репортажа? Iron Man. Няма какво да се обърка. Айде, дами и господа, на старта. Тук няма един нормален, нали така беше? Ето ги, тичат момчетата. Айде, групата Бранчалка. Благодаря. Мале, какво става тук? Мале! Ме страх от високо, не знам дали сега трябваше да го казвам. Айде! Не остана! Първи километър. Колко ли процента наклон е? Дани, топло ли че? Да, топло ми е. И малко се наложи да сваля буската на Ironman. А какво е това? Какво представлява? На най-тежкият ендюранс ивент на планетата Земя, който човек успял да измисли. Някой го минал. Ама какво е 3,8 км плуване май започва? В океана, с вълни. С хора. Кули, да. След това 180 км плуване. Оп. Чакай, че ти ръгна кръка с щеката. О, тук ще е добре. Цял маратон. Цял маратон. В един ден едно след друго. Но не... По-бързо от Гордън Рамзи. За под 14 часа. Ето я гледката. Опашката. Като 5 часа в Асеновград трафик. Iron Man се е съблякал. Как се чувстваш? Чувствам се много здрав. Аз знаеш ли какво съм направил? Свалил съм си клипчето с пингвина. Оп, извинете. С пингвина, да може, ако няма обхват, да ви го пусна. Ей, тук е много красиво със слънцето. Как се сетил в този момент? Да. Ето го, първия връх. Как е? Много добре, лекота. Даже бавно. Лекичко. Цветята. На първия пункт. Това е това не. Не е ли това пункт? Километърът е 5500. Тичаме по скалите, по камъните, в калта. Всъщност не е слънчево, приятно. Много добра разходка, момчета, много ми харесва. Ще нещо много епично. Както ходим на 20% наклон, и аз си държа щеките с двете ръце. И пред мен имаше някой човек, който изрита с крака и изхвърча един камък. Е такъв по-голям от тоя. Изхвърча и аз го хванах с щеките така. Все едно с суши. Все едно пръчки за суши. Е така го хванах във въздуха. Е така го хванах камъка. И просто си го оставих и така да не те удари, защото беше зад мен. Не стига, че си могъщ, ми си и техничен. Техничен, да. Ето за влога стигнахме по средата на нищото в момента. Ето го отбора с щеките, с екипа, гърба. 9 метра. Добре, че напазиш от вятъра с този гръб. Ето, точно за тази природа дойдохме. Добре, ти си прав. Не е късо да няма наклон, а?
Как е наклончето? Кончето Лекичко. не дава шанс да коментирам. Тук може би има поне 20% наклон по тия скали. Гледките. А ние сме много вече навътре в планината. Вижте къде е града. Да запишем. Айде, малко тичане по пътечките. Километър 15. Ето го село Добростан. Ето след пункта. Добре е наклон. Ето стигнахме до голямото слизане. Там е било езеро тия дни, като валеше дъжд. Вече не е. Но на клип изглежда доста по-малко стръмно. Не е малко. Като планински кози сме. Пинок, че изчезне до вечера. Аз съм убеден. Дали бе? Километър 22. Така изглежда в гората. Спускаме. Слизаме надолу. Прескачаме дървета. И така. Всичко е наред. На гледката. 25 км на ловния пункт. Татко Луков е зад нас. Наблизо, не се притеснявайте. Всичко е наред. 25 км. Още толкова и приключваме. Голямото катерене мина. Сега е повече равно и надолу. В момента сме двамата с Ironman. Татко Луков е зад нас, пътеводителят. И се губим вече двамата за пети път, може би. Тук сме до бомбоубежището. Ето го, някакво бомбоубежище. Бункер. Ето на 29-я километър в Пловдив е жега. Тук сняг. Ето къде се намираме. На 30 км точно. В момента започна вече да става тежко. Започнахме да си говорим за паднали ногти и за кръв. Но после ще ги видим. За сега нещата изглеждат добре. Ще стигнем като в поинта, ще завършим. Но вече започнахме да си даваме зор. Близо 34 км и момчетата тичат. Момчетата тичат в гората. Бягат. Ето. И то доста бягахме. И ще продължаваме да бягаме. Айде, до другия край. Току-що минахме пункта и в момента гоним cut-off time пункта за 6 часа. После след него имаме още 7 км или още 9, нещо и такова, докато финишираме. От тук вече е само надолу. Минахме изкачванията. И какво и тази част трябва да я снимаме? Изгубихме се зверски много. Катерихме 40 минути байер, който най-вероятно не е за нас. А ни казаха, че сме само надолу. После се връщахме по този целия байер, тичайки надолу. Тичахме още 2 или 3 км с Pace 5. Уж само надолу било. Няма никакви маркировки, няма никакъв обхват. И изпуснахме cut-off time. Иначе щяхме да си финишираме под 10 часа. Ама има и такива дни явно. И сега в момента сме изгубени. Нито знаем къде отиваме, нито къде се връщаме, нито как ще се приберем. Много интересен момент. И вече минали 45 км, както не се. Ето, 44 км на часовник. Как ще се приберем? Нямам никаква идея. Така, ето да ви разкажа. Тичаме оттам. Казват ни, че е само надолу. Тук има някаква паднала лента, обаче няма на къде да отидем. Няма маркировки. Пробвахме там, където видяхме, че има маркировки. Обаче те светят с оранжево. Катерихме се 40 минути, а пунктът трябва да е на 1 км. И нямаше. После минахме там надолу. Надолу. 3 км тичахме надолу. Нямаше нищо. Към този момент мислехме, че сме объркали посоката тук. Но всъщност 4 км по-рано е трябвало да звием наляво по пътя за Бачково, но вместо това ние продължихме да тичаме направо. След толкова бързане да хванем пункта, тичахме по 1 час и в двете грешни посоки, докато се осъзнаем, че е най-добре да се върнем до хижа Безово, където се свързахме с организацията и те дойдоха да ни преберат. В момента сме на 10 часа и 20 минути тичане за сега. По принцип състезанието е 47 км, ние в момента сме на 47 и не се знае колко още имаме да ходим или да тичаме по наклон.
Всички люстри. Само аз и Дани сме в нищото от някъде 3 часа. Един клип от спасителната акция. Оцеляхме, прибираме се. Гледаме тук вдясно, че има маркировка. Ето, и свикаме това е. И газ. Нагоре. тук сте- и Да, ние катерихме яко нагоре. Да, ама Почти до хижата Супер стигнахме. здраво, да. А вие сте заобиколили отдолу И за след това си казахме не е това. И Тръгнахме и тук надолу. наляво, защото е само надолу. И като бягахме 2 часа. Поне 3 км бягахме надолу. С Space 5, Space 5, Тук бяхме супер бързо, защото мислихме, че пунктът ще бъде някъде и там и да го Наблизо. хванем на време. като в тайма. Space 5 бягахме. Вие сте били буквално на 1 км от Асеновград, няма да лъжа. Така ли? Духа ми старата краса сте в Тук имаше една чешмичка, Да, тук дясно. имаше една къща. Тя не е къща, чекала за Да. И после много надолу още стигнахме. Оле. И свик. Много благодаря на цялостната организация на момчето, което ни взе. Ето срещането. Ето го. 48 км с 2600 дни вибрация. За да не бъдете шматки като нас, първо, сваляйте си траковете на часовниците и на телефоните. Това е задължително изискване. Второ, винаги следвайте маркировката. Ако не виждате 2 или 3 минути маркировка, не ходете в тази посока. И трето, ако се изгубите, просто се връщате назад по същия път. Сега нямаме медали.